Местните власти и бизнесът в Бургас са разтревожени от тенденцията за намаляване на полетите от и до летището в Бургас през есенно-зимния сезон. Това е причина за организиране на среща при областния управител на Бургаска област Пламен Янев. Едно от предложенията за решение на проблема гарантира 5 редовни полета на седмица, ако бъде прието от кметовете на общините в областта и бъде подкрепено от концесионера на летището и държавата. Цеца Алексова сега включваме с повече подробности. Цеци, здравей! Здравейте, за проблемите с липсата на полети от и до летището в Бургас се заговори още преди 2 години. Кметове алармираха и представители на местния бизнес. Преди няколко седмици един от топ хотелиерите в Поморие излезе със специален пост в социалните мрежи. Това е Георги Тръпков. Господин Тръпков, какво ви притеснява вас от това, че през зимата има само един полет седмично на летището в Бургас? Как това се отразява на бизнеса, не само в Поморие? Така, искам да кажа, че ние като представители на туристическия бранш с колежката изразяваме твърдо нашето мнение и изрично искам да подчертая, че ние не искаме някой нещо да ни дава. Ние просто искаме справедливи условия на труд, такива, каквито трябва да бъдат. Неработещото летище в Бургас влияе не само на туристическия бранш. Той влияе на целия бизнес регион, на инвеститори, на население. Това спира развитието на вече развития, според нас, икономически район. Неработещото летище трябва да се погледне от тази гледна точка. Какво би направил концесионера, ако това летище не беше заедно взето с Варненското летище, а беше самостоятелно взето. Какви пазарни механизми и маркетингови неща биха направили тези хора, тези концесионери, при положение, че е отделно от Варненското летище? Диляна Цонева, вие сте от камерата туристическата в Поморие. Съгласни ли сте с Бургас с това, че Южното Черноморие като че ли е неразпознаваемо за есенно-зимния сезон? Абсолютно не. Нашия регион има много дадености, които биха привлекли туристи. Но, както каза и господин Тръпов, тук касае не само туристическия бранш, а целият регион, за развитието на целия регион във всички области. Дори инвеститори и другите бизнеси няма как да имат достъп до нашия регион за своите дейности да осъществяват. Така че, както и за гражданите, знаете, всички сме възпрепятствани, дори като местно население, да пътуваме извън, да пътуваме от Бургас към други дестинации. За нас е много важно наистина това летище да работи, едва ли има второ мнение, че е по-различно от това. Тук е и кмета на община Поморие Иван Алексиев, който така изключително сериозно алармира през последните години. Няколко срещи провеждахте с концесионера на летището. В началото на седмицата излязохте с едно конкретно предложение за създаването на фонд. Какъв трябва да бъде този фонд и как ще се финансира, господин Алексиев? Моето предложение е този фонд за развитие на летище Бургас, за да заработи, да бъде създаден от кметовете на 13-те общини на територията на област Бургас. И тъй като това летище влияе и на развитието на областите Стара Загора, Ямбол и Сливен, да бъдат поканени и кметовете на общините Ямбол, Сливен и Бургас и Стара Загора да участват в този фонд. Като за председател на това сдружение с нестопанска цел предлагам да бъде кмета на Бургас господин Димитър Николов и тогава мога да заявя най-отговорно, че наистина този фонд за развитие на летище Бургас ще заработи, като основната цел ще бъде закупуване на авиолинии, т.е. директни конкретни преговори с авиопревозвачи за конкретни авиолинии, минимум 5 полета на седмица. Откъде ще дойде финансирането? Финансирането ще дойде през туристическия данък на общините. Туристическия данък по закона за туризма първо се събира за нощувки, плаща го туриста по бюджетите на общините. То е от 20 стотинки до 1 лев.
И този туристически данък се разходва точно за развитие на туризма в региона. Било за инфраструктура, било за участие в такъв тип сдружения, било за реклама. И поради тази причина от туристическия данък, т.е. от туриста, който нощува по нашите хотели, по нашите къщи за гости и по всички възможни възможности, които има, самият турист ще чрез този туристически данък ще финансираме закупуването на полети, като предлагам конкретно морските общини, които сме най-пряко засегнати от факта да работи летище Бургас, да внасяме 2 лева на човек от населението, защото трябва да има някаква база, на която да стъпим, а общините във вътрешността, включително Сливен, Ямбол и Стара Загора, да плащат по 50 стотинки. Тогава кой ще избира полетите? Тогава се генерира един фонд от 1 милион, но концесионерът трябва да е пряко заинтересован, той ще участва с 200 хиляди лева. Държавата също е пряко заинтересована да работи летище Бургас. Още 200 хиляди, ето събират се 1,5 милиона. Кой ще избира полетите? Това е много важно. Управителният съвет на сдружението ще води преговорите, като преди това на среща с бизнеса се посочат най-важните и най-ценни дестинации зимни за летище Бургас и за изпълнителен директор да има представител на бизнеса, за да участвате пряко в разговорите. Важно е да кажем, че от Фрапорт излязоха с становище на база на това предложение на кмета Иван Алексиев, че са категорично за създаването на такъв фонд и ще бъде подпомогнат. И само с едно изречение, господин Тръпков, кажете ми, кои според вас са дестинациите, до които трябва да имат целогодишни полети, така че бизнеса по Южното Черноморие да е доволен. В момента имаме само една дестинация от Лондон. Вижте, аз смятам, че ние не сме специалисти по тези самолетни превози. Ние не сме такива специалисти. Концесионера е достатъчно опитна и зрела фирма и тя ще анализира нещата така както трябва. Стига да има волята и желанието да го направи. И аз съм сигурен, че ако те имат волята и желанието и разгледат аналитично нещата, какво се случва в нашия регион, те ще го направят. Госпожа Цонева, е от вас едно изречение за финал. На първо може да се обърнат към най-големите ни диаспори, които са в... Това са Германия, това е освен Англия, това е в Дания. За нашите граждани интерес представлява Италия, интерес представлява Виена. Така че има, нали, ако стъпим на тази база, като интересно, господин Тръпков е прав отново, че не сме авиационни менеджери, така че най-доброто решение биха дали наистина от Фрапорт. Благодаря ви за този разговор. Разговорите продължават. Какво ще се случи, предстои времето да покаже. Благодарим ти за тази информация, Цеца Алексова от Поморие. Сега отправяме поглед към